Здравейте, интернет! 28 май, 23-та година, местност Енина. Ето втора група, балканчета, втори манш, се пускат в момента. Тръгнаха! Ето така, това е борбата между първите двама. Ето, трети и четвърти. Ето, един падна. Внимателно. Нещо се случи. О, изкриви се предницата. А това е девойче номер 171. Девойче вече е на пистата. О, веригата е паднала, откачила се. Първите двама пристигат. Борбата е голяма за първо и второ място. Ето виждате, борбата между първия и втория е ожесточена. Ето, втория стана първи, ето това е, 23 е първи, 89 е втори. Номер 50 е трети, номер 5 е четвърти, както виждате. Вече е задминат номер 13, се на обиколка е затворен. Номер 5 е 34 номер. Това е номер 6 с номер 57. Номер 17, Живко от Нова Загора. Номер 77 го следва плътно. Ето номер 23 е първи в позицията. О! Номер 5 е на второ място. Ето виждате, с номер 50 се борят. Номер 89 е на четвърта позиция. Нещо има проблем. Номер 34 е пети. Номер 13. Yeah.
Ето така, виждате, първият е номер 23. А така, ето това е номер 5, е на втора позиция. И така, ето наблюдавахте състезанието клас 50 кубика. Завърши втора група, втори манш. Днес е един хубав, така прекрасен облачен ден с леко слънце. Благодарим на всички ютубери за гледането. Пожелаваме приятно лято!